Добре, приятели, нека да започваме с днешното видео в новия сезон на Fortnite. Chapter 5, сезон 2. Нека да започваме с видеото. Искрени. Какво? Ти имаш билто, как ти канала? Искрен Plays Games. Добре, чакай. Да. Приятели, всички ли сте се абонирали за канала? Ето е въпрос, много ме интересува. Защото... Обещавам, че ще направя giveaway, ако се абонирате за канала. Галимире, просто го напиши на английски Искрен Plays Games. Това не ти е ясно. Ама не ли, Галимире, просто го кажи на той на слушалката. Ма той го казвам, аз покам да го напише. Добре, скачаме тука. Не, аз ще кажа къде. Аз пък тука ще се скоча. Добре, Галимира, скачвай тук, където е маркирано със синьо. Бягай се от тук. Ще скоча по Искренчо. Добре. Не, всъщност, да скоча първо да взема този бус, ще дойда към тебе, Искрене. Ти по някой време ще дойдеш към мене, де. На лилавия маркер, ела. Маш дойде тук, да взема ниги. Долу черта и ще идвам към тебе. Добре, аз те чакам тук при лилавия маркер. Вие май заставихте напълно. Ами заставих ми да, защото ти да биш дошъл с нас. Да, от кога играем с Никола в Fortnite и му казвам, аре де Ники да играе, аре, моля се, искам да скоча тук и той не иска. Нормално. То си порода за него. Приятели, в миналото видео играхме с Кобрат и Никола, но Кобрат не се спря да приказва простоти. И Никола каза, че с 300 зора не е казал простоти. При мене. Чакай, ей, иначе опитах се да направя нещо, ама. Ооо, Никола, не мога да спасявам сега. И аз. Имам по-важна мисля. Ей, човек ще го убия. Хора, да знаете, че искам много се влага. Не искам е много добър. Той е най-голям топор, който познавам. Да, Гала, само дето сега ти ме излагаш. Само дето да ти кажа, даже доста му умряхме на второ място, само дето Искрен бягаше навътре към бурята. Аз съм един. Да дойдем да ти помогнем, приеми го. Аз съм един тил. Аз съм два Искрена. Само дето умрях и двата кила ми отидоха на... Искрен, че излам. От тебе съм даже. Уби го! Вече съм 2 кила. Да. Ами ако умреш, кой ще гледаш?
Тебе. То си ясно. Как Никола е убит? То няма как да гледам него. А, твой дед. Папа е дал него вече. Не, а... Не, аз вече съм умрял. Сам казах, остани вече. Ама не, аз просто ви казвам, че не знам кое ви харесва. Искрено аз не знам тук кое ти харесва, като ти буташ тая статуя и идва боса и тия вълци. Само дето като го натисна, ще оставяш Галимед да се бори с всички и бягаш. Не съм избягал. Искам, че ма като чуваш. Мисля да рибутна Никола, но се отказах. Идва да бием боса, остави го него. Тук се вижда, че цяла игра съм отгледал. Ма как да дойде, ой, чакай. Някак е, о. Мале искрен. Аз съм и тука долу, а, успях. Аз ще гледам Галимир. Шо? О, добре. Той искрен ти каза некои неща за мене, които не са вярни и ца и двамата сте против мене аз. Какво съм казал? Кажи ми, Ники, какво съм казал против тебе? Нищо. Защото не съм казал. И затова казваш нищо, нали? Чакай, че тук са бият като за Сутуно. Не бе, че не си казал нещо за мене да е против мене. Каза нещо за мене, а не против мене. Добре, какво казах за тебе, който да не е вярно? Да. Знаем по-сто. Двама дед. Валимире, Валимире, идвам. А? Аз съм приносил за пия. Галимирче! Може ли за мене медальона? За мене оръжието, за тебе медальона. Маска на оръжието. Чакай, чакай. Айде, едно е, на едно е, уби го. Уби го, уби го на едно е. Чакай, уби го. Да. Чакай. Да, брат, да, брат, ти ще са хилнат. Ко са пленики? Няма за обгада идвам да те хилтваме. Няма че бих дойдал да те хилтна. Защото ти не речи да скочи при нас. Не ли? Да. Ти са слушал, как ти скача. Защо не скочи при нас? Благодаря. Тук е мои аптечки. Значи хем искам да лесна, хем не искам. Защото знам, че направим Виктор и Роял, но пак искам пак да лесна, не знам що. Чакай, Галимире, идвам. Що знаеш, че направим Виктор и Роял? Защото се отпускат мили. Свинял добър тука. И нуб плюс нуб означава прота и че двама прота са едно. Галимире? Да. А, колко кило си? Четири. Аз съм два. Към малко да утим. Ай, идвай. Някого забавим. Ага, има по-сажен човек. Съм с 5 кило, не с 6 по-скоро. О, я умираю. Аз убил 3 ма. 2 ма не. Да сега са 2 ма, ведь я не знам къде есть. Идва, идва, идва 3 ма. Okay. Как ты живешь, что?
Кто? Никита, никого жив нет. О, когда сам жив? Вот когда сам жив. А вы чули, что там дали того ребут на... Нас не можем идти. Ты как мы минут секунды не можем. Добре, я ловчу паста. А мы ему лапу заправим, не что ему. Здрасте. Где? Может, думал, что я выиграла? Она? Может, я же не выиграла. Это же я? Да, я не выиграла. Штука коды. Чисто выиграла. Чего? Да сокачи же вам чекласта. О, не узком. Блять. Узком на пья, Болсович. Ясно. А звече лепно. Ну что вы лепила при нас? А все лепно, мне не смейте дали причину. Что ты говоришь, я не знаю, когда мне помог на этой вече. Так, мне мочи пахнули. Кейсуэ, смешан. Какой мы да выглядим. Гала, можешь ли патрули за СНГ? За СНГ? За помпа, да за помпа ми дай патрули амбулец. Да. Благодаря. Ты за ты звук себе. Босса ж обидим себя, искренне. Да-да. Искренне, Игорь. Два босса шоу бин за сто. Я тогда сам за меня наговорюсь. Аре? Yes! Чакай! Я дам взема вражет. Извай. Ники, за что си лепнал? Никола! Ничего не знаю, как бы не помог, но ты сдаешь лепной парчики. Не, не, аре стига, аре. Ша, лепкаш ли парчито? Не могу. Никола, не лепкаш, сам заради меня. И заради меня, молится, не дай лепка. Ты не ему меня с плашкой. Наска, ты мне не сам бока. Приятели, Фабио, се надеям да не го завършим само аз и Галимир. Смисъл, Ники, знаеш какво се опитвам да ти кажа? Да не левкаш партито. Никола! Къде е левка партито, моля? Нещо просто не лепнете. Защото искаме да си направим Виктор Роял. Се опитаме. Не, лопнат съм! Не. А, не, няма да лепкам. Искам, че взял лъжата. Не, молен съм! Върни ми ги като ми вземе, като ме ребутиш. Мари, като ме ребутиш, моля се, върни ги. Така върна, бе. Ама патрон не вземай, като е лутно. Някой клон да лаги, ама. Някой скачинка жалоби. Ебам, Галя.
И ми дай оръжията. Ето ги, ето късла. Благодаря. Можеш патрон за снайпер? За снайпер, чакай. Снайпер нямам. Или чакай да проверя. На мен ще оставя. Кожи, искърне, когато видеото завърши, ми кажи. Добре, ще ти кажа. Тук задълж. Тук задълж, когато направим Виктори с сърънката. Да, направо когато направим Виктори. Калеш, чакай вече, тук съм много назад. Кога те чакам, брат, аз вали пшечката е тип. Идвам, идем, чакам. Ам ти за колко бък си купи? Хиляда. Аз купи 2800. Ще идваш ли? Идвам, чай се хилна. Еминем. Идвам. Той буквално моя скин се казва Еминем. Не Емиленс, а Еминем. Кой ма би? Карай. Кога те ще кажа, че сме с бот коли, ама? Чакай! Дай днеска мама, лето ли джиня? Да. Добре. Ти сте на злато? Да. Ама, не кога къде? Лоби. А? Лоби. Кой ти роби? Лоби, бе, лоби. Кой ти лоби? Не мога да го мисля. Ам по правка ли? Не, не е с нас. Що? Не ще е. Не го питай. А как нещо... А, какво? Голечка. Аз съм 4 кила. И имам снайпер. Аз съм 10. Добре. Двое. Чакай. Ще човека. Ние сме двама. Идвай, качвай се. Ние сме двама, дефакто. Чакай, да. Ого, то в зоната това, къде си мисля. Давай, тръгвай. Чакай, ей до тук, ела. На къде е това? Там. Ого. Ела, Къде бе, Галя? Ето какво е. Аз ги бия като за светълно. Изчакай. Оп, дед. Ела в колата. Не искам. Не искам да се качвам. Ябко се спал, да? Палът са горе на острова. Аз съм със снайпер. Ела направо горе на острова, ела на горе на острова. Ники, нали не си лефнал? Никола! Няма го. А, да. И що? Приятели, това видео ще продължи с Ганимир. Галимира, яр да убиваме четирите човека да правим Виктор Реал. Чакай, аз съм горе. Я съм горе. Чакай. Yes, бе! Браво, Виктория, направихме! Добре, приятели, така ще завърши нашето видео, направихме Виктория да ял.
и ще се видим в следващото видео, в което... Галимира, искаш ли само промата в следващото видео? Добре. В следващото видео ще играем само двамата с Галимира. Или... не знаем, но пак ще, пак ще играем Fortnite. Чао! Буде, бъде, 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 бъде.